ще бъдем заедно, за да говорим за това как да се справим с повишената телесна температура при децата. Повишената телесна температура е една от най-честите причини в детската възраст, при която родители и близки търсят помощ. В това ме убедило и времето, в което съм работила като лекар в Център за спешна медицинска помощ и сега като общо практикуващ лекар. Много пъти повикването на екип на спешна медицинска помощ, както и посещението в кабинета на личния лекар, изпреварва и мерянето на температурата. Често родителите ми казват, че са дошли на преглед, защото детето е топло напипане, не се чувства добре. Много пъти тези посещения и повиквания изпреварват и даването на медикамент, който да понижи температурата. Разбирам, че водещо в това поведение на родителите е тревогата, страха за здравето и живота на детето им, и за да ви помогна да бъдете полезни именно на детето си, избрах днес да говорим за това. Кога да потърсим помощ при висока телесна температура? За да ви бъде полезна информацията в тази лекция, първо трябва да изясним това, кога говорим за повишена температура, кога това е наистина опасно за детето ви и е повод да потърсите спешна медицинска помощ. Как сами да окажете първа помощ на детето си и не на последно място, как да измервате температура? Защото погрешно измерената стойност на телесната температура може да доведе до погрешно поведение както от страна на родителите, така от страна на близките, които пазят в момента детето, към съществуващия проблем – висока температура. И така, да започнем. Коя температура е висока? За нормална температура говорим при измерена стойност от 36 до 37,2 градуса. За леко повишена температура говорим, когато нейните стойности са от порядъка на 37,3 до 38,3-38,5 градуса. За повишена температура говорим от 38,5 до 39,8 градуса и за висока температура, когато тя е над 39,8. Опасна ли е температурата? Колкото и странно да прозвучи на някой от вас, искам да ви кажа, че температурата не е враг на детето ви. И за щастие в повечето случаи не е признак на сериозно заболяване. Повишаването на температурата в човешкото тяло се дължи на отделени от имунната система вещества, които се насочват към болестотворните причинители, вируси, бактерии, гъбички, т.е. температурата е нормален процес за борба с инфекцията. Затова нейното понижаване не трябва да бъде самоцел. Другата полезна страна на повишената температура е, че под нейно въздействие децата стават сънливи, потискат физическата си активност, а това привеждане в покой подпомага техния оздравителен процес. Температура, разбира се, може да се повиши и след поставяне на имунизации, след физическо натоварване, прием на горещи течности, прегряване, никнене на зъбки, а също и при стрес. Следващия въпрос, на който трябва да отговорим, за да знаем как да реагираме на повишената телесна температура, е това как се измерва температурата. Защо се спирам на това? Много пъти в определяне стойността на телесната температура има значение начина, по който тя се измерва. Още при първите посещения в кабинета на новородените бебета обучавам близки родители как се измерва температурата. Когато бебето е до 3 месечна възраст, е най-добре температурата да бъде измерена в анус. При този случай е добре върха на термометъра да бъде намазан с бебешко олио, да бъде поставено около 2 см в ануса и да се задържи около 3 минути. Или ако е дигитален, докато издаде звуков сигнал. Важно е да знаете, че когато телесна температура се мери по този начин, се смъкват 5 десети от показаната стойност. Т.е. ако термометъра показва 37,5, махате 5 десети, детето има 37 градуса температура, т.е. това е неговата нормална телесна температура. Ако обаче бебето през времето, през което мерим температура, е неспокойно, рита с крачета, съпротивлява се, или пък по същото време, както често се случва, се изходи по голяма нужда, всичко това може да повиши стойността на измерената температура. Затова, ако се случи такова нещо по време на мерянето на температурата по този начин, изчакайте 5-10 минути да се успокои бебето и опитайте пак. Втората измерена стойност ще бъде реална.
Друг начин за измерване на температурата при по-големите деца, разбира се, е подмишница. За да сте сигурни, че по този начин сте измерили точно стойността на температурата на детето, трябва да се уверите, че върха на термометъра е поставен дълбоко в аксиларната ямка, че детето не е изпотено на това място и за тази цел може предварително да потушите мястото със суха кърпа и не на последно място да осигурите спокойствие на детето. Плаченето, мятането повишават стойността на температурата и правят и този начин на измерване неточен. Много от вас знаят, че на пазара отдавна има термометри за измерване на температурата в ухото, термометър биберон, лепенки, които се поставят на челото, но за съжаление те не са от най-точните. Много често термометрите, поставени в ухото, поставят две различни стойности в едното и в другото ухо. Нормално е и лекари, и родители да не вярват на така измерените стойности и затова с този метод много често го препоръчвам, когато детето е неспокойно, да ни служи само като ориентировачен метод. По-точният метод за измерване на температурата са другите два, за които ви споменах. Моето мнение е същото и при термометрите биберони, защото пък там всичко зависи от това дали детето през цялото време ще суче активно, докато термометъра изпилка. Пак се махат 5 десети, когато се мери температура в устата на детето. Така че тези методи са по-скоро ориентировачни. И така, кога да потърсим лекарска помощ при висока температура? Има няколко момента, на които трябва да обърнем внимание. Един от тях е, че задължително трябва да потърсим лекарска помощ, когато бебето е под 2 месеца и е с температура над 38 градуса, неспокойно е, повръща, стене. Другия момент е, когато детето, независимо от възрастта вече, има температура над 40 градуса и тя, разбира се, не се смъква до 38,7 при даването на обичайните температуропонижаващи лекарства. Винаги търсете лекарска помощ, когато детето е отпуснато из стене, дори и при по-ниски стойности на температурата, когато е раздразнително, плаче, нищо не може да го успокои. Други състояния, при които спешно се търси лекарска помощ, това е температура, повръщане, силно главоболие, схващане на врата, дразнене в очите от силна светлина и когато детето има в анамнезата си, т.е. в предишни случаи на повишаване на температурата, състояние на температурни гърчове. Не на последно място ще ви кажа, че лекарска помощ при висока температура трябва и може да търсите винаги, когато като родител, като близък на болно дете, не се чувствате спокойни при вземане на решението си как да постъпите с детето си. Какво обаче трябва да направи всеки родител, за да помогне на детето си във всички случаи на повишена температура? Винаги казвам на моите пациенти, че информираният човек винаги реагира правилно и така, не поддавайки се на паниката, може най-правилно да помогне на детето си. Както споменах и в началото на лекцията, много пъти децата се водят на лекар без дори да им е измерена температурата и без да им е дадено каквото и да било температуропонижаващо лекарство. Разбира се, когато температурата е до 38 градуса, видимо не създава дискомфорт на детето. То тича, скача, играе, не повръща. Може и е редно в такива случаи да се изчака с медикаменти. Искам да ви кажа, че на каквато и да е инфекция и трябва време за да покаже всичките си симптоми. Например, една варицела. Много от вашите деца вече са прекарали тази инфекционна болест, ако са по-големи. Как започва една такава инфекция? Детето има ден, два, три, висока температура, без никакви други симптоми. След това се появява обрив и диагнозата става ясна. Защо го давам този пример? Давам го, защото за много от родителите, за съжаление, все още повишената телесна температура е винаги повод да се изписва антибиотично лечение. А болшинството от инфекциите, както и варицелата, се причиняват от вируси. И дори температурното състояние да продължи повече от 3 дни, не се налага друго, освен симптоматично лечение. Разбира се, това може да го прецени вашия лекуващ лекар. Много родители правят и друга грешка.
Когато детето има висока температура, започват да го обличат дебело, завиват го с повече завивки. А за да помогнете при повишена температура, всъщност трябва да се направи точно обратно. Трябва да разоблечете детето, за да се охлади. Може да се направи влажно обиване, да вземе хладък душ. Много от моите пациенти ме питат, ама така няма ли да го простудим? Не, няма. Така ще му помогнете да се охлади и по най-достъпния физиологичен начин да понижи своята телесна температура. По времето, когато детето ви има повишена температура, трябва да има и засилен прием на течности. Следващия въпрос, който знам, че много ви вълнува при високата температура, е как да даваме медикаменти на детето. Групите температуропонижаващи лекарства, с които разполага българският пазар, съдържат парацетамол, ибупрофен и метамизол. Разбира се, така изброените групи лекарства имат много търговски наименования. Затова винаги, когато давате сироп на детето или таблетка за понижаване на температурата, под търговското наименование четете точно коя група лекарства сте дали, за да не става така, че да повторите едно и също лекарство, водени само от това, че неговото търговско наименование е едно и също. Между приема на едно и също температура понижаващо средство трябва да има 4 часа. Т.е. ако сте дали парацетамол, следващия прием на лекарствен продукт, съдържащ парацетамол, трябва да бъде най-рано след 4 часа. Ако през тези 4 часа обаче, както много често се случва при едни вирусни инфекции, детето ви има отново повишена над 38,5 градуса температура, знам, че сте притеснени, тогава може да дадете следващата група медикамент, дори да е минал само един час, да речем ибупрофен. Но пък следващия прием на ибупрофен трябва да бъде пак най-рано след 4 часа. Така че това е начинът, по който вие може да редувате медикаментите между една и съща група медикаменти, да има 4 часа, а всяка следваща група медикамент при непонижаване на температурата в граници, в които детето се чувства добре, може да се даде и след един час. Освен да се съобразим с групите медикаменти, трябва в различните ситуации на боледуване на децата ни да се съобразяваме и с техните форми. Какво означава това? Формите лекарства, които разполага пазара като температура понижаващи средства, са под формата на капки, сиропи, таблетки и супозитори или свещички, както казват майките. Когато детето има повръщане, е редно да сложите свещичка в ануса, защото по този начин, давайки медикамент през устата, детето може и е склонно да го повърне и така няма да подейства. Когато сложите свещичка, тя ще подейства и детето ще понижи температурата. Разбира се, когато детето ви има разстройство, тогава пък няма как да използваме свещичка и тогава по-добре е да се даде медикамент през устата, според това дали детето може да гълта таблетка, сироп или капки. Разбира се, на 3-месечно бебе ще дадем сиропна форма или форма на капки. При по-големи деца, които могат да гълтат таблетки, ще дадем таблетки. При повръщане и разстройство, защото се спрях на тази група заболявания, свързани с повишена температура, е по-добре да избягвате медикаменти, съдържащи ибупрофен, или пък да ги оставите като крайно средство на избор, защото те по-често могат да доведат до засилване на стомашно-чревните проблеми. В много случаи обаче знаете, че детето може да има едновременно и повръщане и разстройство. Тогава какво можем да направим? Не можем да дадем нито сироп, нито свещички, така че да бъдем сигурни, че то ще ги задържи и ще подейства. Тогава на дневен ред идват влажните обивания. На пазара има и температуропонижаващи лепенки, които може да слагате през 6 часа на вашето дете. Така температурата ще се понижи. Единствената група медикаменти, която не бива да давате на вашите деца при всички ситуации до 14 годишна възраст, е съдържащите ацетизат. При водещите причини при търсене на медицинска помощ, както споменах, са децата, които правят температурни гърчове. Как обаче да познаете
когато ви се случи за първи път, че детето ви прави температурен гърч. Обикновено състоянието е много драматично и почти никой родител не го е сбърка. Детето губи съзнание, погледа му е втренчен, изпъват се крайниците или треперят симетрично. Детето може да се изпусне както по голяма, така и по малка нужда. Понякога детето повръща или пък просто се увеличава секрета в устната пухина и изглежда като пяна. Това състояние може да продължи около 15 минути, може да продължи и по-малко време. Обикновено тези гърчове преминават спонтанно. Важно е да знаете, че до пристигане на екип на спешна медицинска помощ е важно да поставите главата на детето на една страна, за да не аспирира повърнатите секрети. Това е достатъчно, за да помогнете на детето си. Погрешно е да бъркате в устата му. Много от близките казват, че са бръкнали в устата, за да извадят езика на детето. Това е погрешно, така можете само да го нараните и да утежните ситуацията. Много е важно да знаете, че по време на температурен гърч, когато детето е в такова състояние, не бива да се опитвате да давате нищо през устата, единствено може да сложите свещичка в ануса на детето. Ако детето излезе само от гърча, не се налага и прием на така наречените бензодиазепинови медикаменти. Да ви кажа добрата новина, че обикновено този тип гърчове са доброкачествени и отзвучават спонтанно. Когато обаче един температурен гърч е над 15 минути, се говори за усложнен фебрилен гърч. А когато продължи повече от 30 минути, обикновено се касае за така наречения епилептичен статус. И обикновено такива деца се приемат в детските отделения за наблюдение и лечение с бензодиазепинови препарати, антипиретици, достатъчен прием на течности, уточняване на диагнозата и евентуално лечение с антибиотици на инфекцията, довела до температура повишеното състояние. Разбира се, че при всеки новопоявил се гърч се налага консултация с детски невролог и провеждане на изследване. Обикновено този тип гърчове се израстват до 5-6 годишна възраст. Родителите на такива деца трябва да знаят, че трябва да дават температура понижаващи средства винаги, когато детето им има повишена температура и да следят по-често нейните стойности. При усложнена форма на фебрилни гърчове е необходимо детето да бъде активно последявано за отключване на епилепсия и нейното ранно терапевтично повлияване. Няма родител, който да не се е обърнал към екип на спешна медицинска помощ, когато се е случило такова нещо с детето му, но смятам, че когато знаете как да реагирате, ще ви бъде много по-лесно да изчакате екипа, като знаете, че сте направили достатъчно за вашето дете. Такива състояния на децата задължително, както ви казах, се проследяват, консултират, но най-хубавото е, че обикновено бързо отзвучават и не оставят следа в развитието на детето. От всичко разказано до тук, сами виждате колко много неща трябва да знаете за начина на измерване на температурата, за това как да помогнете на детето си и едва тогава да прецените по всички горе изброени критерии кога е спешно и кога не е спешно да търсите медицинска помощ. Разбира се, ако вашето дете продължава да има температура повече от 48 часа, независимо от това в какво състояние се намира, дали добро или отпуснато състояние, задължително трябва да отидете на преглед при вашия педиатър, при вашия личен лекар. Благодаря ви за вниманието.